Добре дошли на, на тържественото откриване на първия снеробис в Благоевград, посветен на 20 годишнята от членството на страната ни в НАТО. Предоставям думата на госпожа Елеонора Димитрова, директор на дирекция стратегически комуникации и публична дипломация. Този проект особено скъп за мен, тъй като се роди първо в моята глава. Когато мислехме по какъв начин да отбележим 20 годишната от приемането на България в НАТО и как да достигнем до младите хора, за нас беше важно да използваме изразните средства на изкуството и в частност на уличното изкуство. Затова за мен наистина е огромна чест и огромна радост, че първия проект, който откриваме, реализиран наистина, е в този прекрасен град Благоевград. През настоящата година НАТО отбелязва своята 75-та годишнина. Тази година е особено важно значение и за България, защото страната ни чества 20 години от присъединяването си към Алианса. За отбелязването на тази важна годишнина Министерството на външните работи проведе конкурс за улично изкуство България по-красива в НАТО, който е част от националната програма с инициативи за отбелязване през 2024 година на 20-та годишнина от членството на България в НАТО. Този проект не е само художествена инициатива. Този проект символизира принципите и ценностите, които ни свързват с една огромна международна общност, особено като членове на НАТО вече 20 години. България е пълноправен член на НАТО вече две десетилетия, заедно с държави от целия свят, държави, които изповядваме много сходни, дори еднакви принципи и идеали. Вярвам, че преминавайки през този тротуар, през тази улица, всички вие хората и жителите и гости на Благоевград ще спрете, ще помислите, ще погледате и ще се докоснете до това, което са искали да пресъздадат авторите, а именно да бъдем по-обединени и да създадем един свят, свят без война, свят в който мира и сигурността да бъдат гарантирани за всички нас. Обръщам се и към вас, авторите, да изкажа огромната си благодарност за усилията, които сте положили, превръщайки това парче бетон в едно прекрасно изкуство. Вие сте създали едно открито пространство, където може да се води диалог именно за мира и за обединението. Проектът, който откриваме днес, е един от петте, отличени в конкурса за улично изкуство в България, по-красива в НАТО, организиран от Министерство на външните работи, за да отбележим заедно този юбилей. Присъединяването на България към НАТО през 2004 година бе исторически момент, който положи основите на една нова епоха за сигурността и бъдещето на България. НАТО като семейство от споделени ценности гарантира мира на своите 32 страни членки и ни дава увереност в сигурното бъдеще. Ето защо днес, 20 години по-късно, можем заедно и гордо да кажем, защото сме по-силни заедно. За мен е истинско удоволствие да сме тук заедно, за да открием този стенопис, посветен на 20-та годишнина от членството на България в НАТО. Стенописите са не просто изкуство, те носят силно визуално послание към всички нас. Те ни приканват да спрем за момент и да се замислим какво наистина означава свобода и сигурност. Не е нужно да сте специалист по международни отношения, за да забележите колко бързо и в каква посока се променя светът. Точно преди 25 години членството в Алианса е не само конкретен ангажимент, но също и отговорност към съюзниците ни, към следващите поколения. Надявам се, че няма никой друг след мен. Да, не чака на опашката. Тогава още може би две забележки. Много често чух, също и в България, че НАТО Алианса не е нещо добро, понеже точно заради НАТО имаме войната в Украина. И Русия имаше легитимно право да нахлуне в Украина, всъщност, понеже трябва да се защити от НАТО, който иска да се разпространи
към изток. От полска гледна точка това е чиста глупост. Когато през 1989 година завършихме периода комунизма, ние още формално бяхме част на Варшавския пакт, Варшавския съюз. Но вече тогава започнаха да молим НАТО да се присъединим към тях. Не беше лесно. Те си размисляваше, едни комунисти искат да идват при нас, как е това възможно? Но 99-та година присъединихме се. Но това показва направление. Не е така, че НАТО се разпространява на изток. Изток тръгна към запад. Съвсем малък подарък, това е един юбилен медал, който изработихме по повод на годишнината членство в НАТО. Ще помоля заместник кмета Кимчев да дойде да получи за себе си и за кмета. Благодаря ви. Заповядайте. Посланник Матей Шимански. Yeah, okay. Yeah.